Многобройните му ценни свойства са познати от хилядолетия. Става дума за алоэ вера, растение, което вълнува хората от далечни времена. С нашия експертен опит в областта на алоэ вера, ние в ЕЛАР вече повече от 20 години успешно използваме положителните свойства на това уникално растение за здравето и красотата. Елате с нас на едно пътешествие. Това е любов. Вероятно не любов от пръв поглед, защото алоэ вера отвън е доста специално. Растение с не толкова красив външен вид, което крие истинско съкровище отвътре. Скъпоценната сърцевина на листата съдържа над 200 жизнено важни вещества, цялата сила на природата. За да се осигури оптималното развитие на растенията, отглеждането на алоэ вера се извършва при отлични условия в сертифицирани плантации в планинските райони на Мексико. По напълно естествен начин, под внимателния поглед на нашите дългогодишни партньори в отглеждането, може да се гарантира първокласно качество. При изгрев слънце, все още покрити с сутрешна роса, сочните листа на алоэ вера внимателно се събират ръчно, за да се обработят и да се транспортират до Германия. Когато пристигне при нас в Ален, добитата от листата гелообразна сърцевина се обработва прецизно в една от най-модерните производствени бази за алоэ вера в Европа. Тук се произвеждат нашите гелове за пиене с алоэ вера при най-високите стандарти за качество, като се вземат предвид най-новите научни открития. Нашата цел е да осигурим цялостно благосъстояние. Затова залагаме на високо съдържание на алоэ вера, както и на компетентен и богат асортимент от продукти с алоэ вера в областта на грижата за тялото и хранителните добавки. Нашите продукти с алоэ вера са Made in Germany. Можете да разчитате на това. И това също е сигурно. Най-високото качество е стандарт за нас и дори е сертифицирано. Алоэ вера е еликсирът на живота и изгражда основата на нашите продукти, които подпомагат енергията, защитата, регенерацията, имунната система и метаболизма. Истински многостранен талант, когато става въпрос за здравето и красотата. Нашите първокласни продукти с алоэ вера допринасят всеки ден за това хората да имат по-качествен начин на живот и повече възможности. ЕЛАР и алоэ вера. Една завладяваща история на успеха от вече над 20 години. Напишете вашата лична история на успеха. ЕЛАР и алоэ вера. More quality for your life. Повече качество за вашия живот. Добър вечер и здравейте на всички. Радвам се да бъдем заедно в поредната понеделнишка вечер, където ще направим нашето ежеседмично обучение. Днес то ще бъде на темата здраве, ще бъде на темата това, което ЕЛАР предлага за нас, специално с серията LifeTact. Видях, че имаме излъчване в групата, така че поздравления и на всички, които гледат от групата. Поздрави на всички, които сте на Zoom. Може да напишете както в групата като коментари, така и на Zoom откъде гледате. Ще се радвам да видя после кой от какви градове или дори държави е влезнал да гледа днешното обучение. Подготвили сме нещо изключително ценно, изключително интересно. Ще го направим съвместно и с Валентин Несторов, който също ще се включи в темата, така че за мен е изключително удоволствие да започваме. Напишете в чата, готови ли сте да започваме? Окей, виждам към коментарите, супер, всичко е наред. Чудесно, тръгваме директно към темата, за да не губиме време. Все пак обявили сме, знаете, обучението с 7.5, така че нека всеки, който е влезнал на линия в крайна сметка, да го уважиме, за да можем да започнем на време и да свършим на време. Пък, който закъсне, ще се включи в движение, както се казва. Имаме вече, виждам и запис, така че всичко върви. Окей, сега ще чакам да ми дадете знак, когато ми видите екрана, някой колега на Zoom да ми даде знак. Виждате ли ми екрана, виждате ли темата? Окей, супер, чудесно. Само тук да донастроя някои неща. Така.
Сега би трябвало да ми виждате, нали? Всичко е наред. Я някой? Окей, супер. Добре. Чудесно. Защита на имунната система с продуктите на LR LifeTact. Имам страшно много информация за всеки един продукт. Разбира се, няма да навлизаме в дълбочина, кой знае колко много за нещата, защото всеки един от хората, всеки един от партньорите, всеки един от хората, които така или иначе иска да научи повече информация, без значение всъщност дали е партньор или не, може да попита човека, който го е добавил в нашата група, и всеки един да му прати повече информация за това, което човек го интересува, защото наистина за продуктите информацията е много, много обширна. Нека се представя в началото. Казвам се Красимир Галбачев, родом от Кърджали, лидер на организация по маркетинг плана. Няма да си разказвам историята. Това е иначе моята кратка история, ако мога така да я нарека до момента, като развитие, като път, който съм изминал. Това са просто цифри, това са факти от пътя, който аз съм поел с ELR. Взех решение да правя бизнеса в февруари 2019 и от тогава нещата почнаха да се променят. Какво означава да вземеш решение да правиш бизнеса, да започнеш да се обучаваш и да прилагаш наученото на практика, следвайки съветите и насоките на хората, с които човек работи. Това за мен означава човек да вземе решение да прави всекидневни действия, да иска да успее и да търси всякакъв начин, по който това нещо да се случи. Хубавото е в нашия екип, че в крайна сметка имаме една готова система, една платформа, на която всеки един да стъпи, която е направена на база проба грешка и е взето само това, което дава резултат. Тоест на всеки един нов партньор, който стартира в екипа, в обучителния сайт, който имаме, той получава именно тази есенция. Правилни, точни стъпки, които да премине и след това конкретни действия, които човек да започне да прави, за да има резултат, защото в крайна сметка това е най-важното нещо. Иначе накратко като цифри, февруари 2019 влезнах в ниво младши менеджер с 500 лева доход на месец, октомври 2019 същата година менеджер, веднага следващия месец ноември така заветното ниво 21% или младши лидер на група с 2000 по фаст-трак нивото по тази програма, която и в момента върви. Март месец 2020 ниво лидер на група. Знаете, тогава дойдаха ни доста интересни и динамични, така да го кажа, времена на те първи затваряния, първи неизвестни какво се случва и така нататък. И април 2021 затвърдих нивото лидер на организация. Така че това е моята кратка история. Не, това е фокуса на днешното обучение. Просто искам да споделя някои цифри с вас, за да видите, че аз съм напълно обикновен човек, като всички, които са в тази група, всички, които сте на Zoom, абсолютно всички хора, както всеки един си минава по неговия път. До момента това е пътя, който съм изминал. Естествено, всеки един ден и всяка една стъпка, която човек прави, е част от неговия път на развитие. Започваме с един цитат на Декарт. Здравето е първото благо и е в основата на всички други блага в живота. Аз много пъти съм го споделял дори на семинари, когато сме правили в зали, когато е този слайд за четирите богатства, които в днешно време имаме, съм споделял, че здравето не го коментирам наистина, защото то за мен е основата на всичко. Знаете другата сентенция, която е всеизвестна, че болният човек има един проблем, а здравия хиляди. Така че много е важно за мен да се насочиме към тази тема като цяло, а ние да вдигнем своята имунна система на по-високо ниво. Да, съгласен съм, знам, има различни фактори, които не зависят от нас, не върху всичко можем да влияем, това ми е пределно ясно. Но идеята за мен, поне аз така го разбирам, всеки един човек да си вдигне максимално на високо ниво своята имунна система, за да може, ако дойде, примерно, най-обикновен грип или най-различни видове, които върлуват, то не са пролетни умори, то не са зимни грипове и какво ли няма в днешно време като цяло, есенни депресии и всякакви такива неща, просто ние да ги изкараме, както се казва, на крак. Тоест, нали, да се пребориме максимално бързо. Грижата за имунната система с продуктите на LR LifeTact, здравето отвътре личи отвън, няма как отвътре да не сме здрави, а в същото време това да ни личи отвън, напротив, двете неща са взаимно свързани, така че започваме вече същината и на самата тема. Какво всъщност е здравето? Световната здравна организация определя здравето като състояние на пълно физическо, умствено и социално благоденствие, а не непременно отсъствие на заболяване или слабост. Това е извадка, която съм взел, цитирал съм, виждате, Световната здравна организация, за да бъда максимално точен и ясен. Естествено, всеки може да го интерпретира по свой начин. Имунитет от латински означава свободен, имунус, свободен,
е устойчивост и имунитета. За имунната система, нали, става въпрос, че аз малко така прибързано влезнах в темата, но имунитета е устойчивост на организма срещу физичните, химичните и биологичните патогенични фактори на заобикалящата го среда. Имунитета е сложна система от защитно-приспособителни реакции в организма, които са се развили и усъвършенствали в хода на еволюцията. Основната цел на имунитета е да съхрани хомеостазата и генетичната цялост на организма, независимо от промените на заобикалящата го жива и нежива природа. Когато учих в спортната академия, няма да забравя по спортна медицина, много често ни казваха, когато само за да смениш два града в България, по принцип професионалните отбори, ще ви кажа така правят. Когато смениш два града в България и отидеш от един град в друг на състезание, много от отборите и от отборните спортове особено ходят от предния ден. Защото там ни обясняваха, че дори човек нищо да не прави, само да смени два града на разстояние от 100 км, са нужни на организма 24 часа да се адаптира към каквито и да било малки или по-големи промени. А в момента виждате как е супер динамичен целият процес. За 24 часа буквално се сменят някой път няколко сезона. Класическото оправдание за нездравословен начин на живот е бързането, стреса, гонене на срокове и задачи, динамиката, в която в днешно време, за съжаление, все повече хора живеят. Колко дълго можем да се оправдаваме с това за лошите ни навици? Нали? Знаете, някой път изтъкваме всевъзможни външни, айде да не го наричам причини, ама всевъзможни външни някакви такива ситуации, които нали, ни влияят на нас, обаче не виждаме всъщност нашите навици, какво се случва с тях, доколко сме ги изградили, доколко нашите навици ни служат и доколко те ни пречат. Така че защо да отлагаме за по-късно? Знаете ли, че човешкото тяло е изградено от 60 до 80 трилиона клетки и всеки ден в организма ни умират хиляди клетки и те трябва постоянно да се обновяват? Всяка секунда се извършват 20 трилиона химически реакции. Без значение дали спиме, дали работиме, дали си почиваме, дали сме на онлайн обучение или не сме. Това са неща, които нашето тяло извършва така или иначе. Затова започвам с тези слайдове за имунитета и искам така да започнем малко по-далеч самата тема, защото за мен наистина е важно всеки един най-вече да види по какъв начин може, използвайки това, което LR ни дава като възможности в случая и като продукти за здраве, които човек да ползва, защото знаете ролята на хранителните добавки, те не са лекарства и ролята не е да ходим и да търсиме болни хора или да ги ползваме само когато усетиме грипни неразположения, напротив, а превантивно да се грижим за нашето здраве, защото превенцията наистина в днешно време смея да твърдя, че в крайна сметка това е в нашите сили, това е нещо, което ние можем да го изградим в себе си като навик. Да се грижим превентивно за него. Дали ще е да се храним здравословно по някакъв начин, да спортуваме на фитнес, спорт и всякакви други неща. Естествено, хранителните добавки са част от целият този процес. С какво замърсяваме нашия организъм? Както казахме, в днешно време живеем в супер динамична среда, стрес, напрежение. Стресът започва още в 6:20 сутринта с алармата. Не знам дали знаете, но има статистика, която гласи, че риска от сърдечни удари се увеличава с 35% в понеделник. И интересно защо не се увеличава в петък вечер с тази цифра. Извадил съм някои примери от това как най-често замърсяваме своя организъм, но някак си не обръщаме внимание на това, докато не започнат да излизат някакви проблеми. Няма да изпадам в детайли, не искам да нито е в моята работа да държа, нали, сметка на някой, кой с какво иска да се храни, какъв живот живее, дали пуши малко, много и всякакви такива неща. В крайна сметка всичко това е наш личен избор, дали пиеме най-различни видове напитки, дали злоупотребяваме с някой от тях или не. Това е личен избор на човека, но за мен е важно ние да сме запознати като информация и в крайна сметка да прецениме дали искаме нещо да започнем да променяме в себе си. Нито е задължително, нито някой ще ви кара. Така че затова започвам толкова далече, за да видим къде е същността на нещата. Защото ще ви дам пример. Наскоро преди една година имах ситуация с баща ми. Имаше там леки здравословни неразположения, ако мога така да го кажа. И той по едно време ми казва, как така това нещо ми дойде и до моята глава. Ма викам, чакай сега, ти не осъзнаваш ли, че за това нещо да ти е дошло на твоята глава, най-вероятно си работил години наред, за да избие от някъде. Дай да видим нещо, какъв е процесът преди това.
Както казва Хипократ, извинявам се, нека храната бъде твое лекарство и лекарство твоя храна. Знам, в днешно време е много трудно да получим нужните вещества, които храната ни дава. Факт така е. Не, че няма магазини, които не го предлагат, но те са доста по-малко като бройки. Да, количеството там, т.е. качеството на храната със сигурност е по-високо. Естествено, по-висока и цената. В крайна сметка няма как да искаш да търсиш качество, а да е без пари. Но като гледам какво става и в другите магазини, някак си там така е доста внушително вече покачването. В днешно време хората осъзнаваме нуждата от здравословното хранене едва когато се разболеем или се появи проблем, който ни задължава да преминем под някакъв хранителен и здравословен режим. Тук искам да наблегна на нещо много важно. Пак казвам, нито днеска някой ще ви обяснява как да се храните, какво да пиете и по какъв начин да си променяте, нали, като цяло деня. Не това е фокуса, но идеята е следната. Именно защото храната не ни дава тези вещества, от които нашия организъм има нужда, идва все по-голямата роля на хранителните добавки в света като цяло. Все повече хора са абонати на аптеките поради една или друга причина. Все повече хора в днешно време за щастие се отворени на тази тема, да чуят все повече информация, защото аз съм на мнение, че когато човек е информиран, в крайна сметка може да вземе най-правилното решение и за себе си. Затлъстяването в момента отстъпва първото място единствено на тютюнопушенето като причина за смъртността в глобален мащаб. Това е статистика, която съм извадил реално. Свръхтеглото има доказана връзка с сърдечно-съдовите заболявания, рака на дебелото черво, на стомаха, диабета, високото кръвно налягане, безплодието, инсултите. Младите хора, които страдат от затлъстяване, са изправени не само пред дългосрочни, но и пред преки заплахи за своето здраве. Сериозно затлъстяване. Телите хора най-често умират именно от сърдечни удари, причинени от теглото им. Това не е нещо, което не го знаеме. В крайна сметка това са неща, които нон-стоп се говори за тях по телевизията. Хранителни добавки и имунитета. За съжаление, в днешно време е все по-трудно с храната да се набавяме необходимите хранителни вещества, това, което споделих преди малко с вас, от които нашия организъм има нужда. Замърсена околна среда, ниско качество на храната, което се предлага в магазините, тяхната обработка, всеки гледа да спести от към материал, както се казва, и от към качество, за да може да изтъни цената доколкото може или да качи повече наценка, нали, да има за него. Така че това са неща, които в крайна сметка ние не можем по никакъв начин да ги коригираме, за съжаление. Едно време, преди стотици хиляди години, когато си го гледаш в двора, нали, домата расте по един начин, сега в магазина е по друг начин. Но, крайна сметка, наистина, за съжаление, така е в момента ситуацията. Затова е въпроса да видим как и по какъв начин да си набавяме своите вещества, които храната не ни дава, от които нашия организъм има нужда. В резултат на това често се чувстваме преуморени, отпаднали, губим своята активност, започваме да боледуваме често и осъзнаваме необходимостта от добро здраве. Понякога се стига до болести, които трудно се повлияват от медикаменти. Приемането на хранителни добавки е с цел да подпомогнем имунитета си, да стане имунната ни система да стане по-силна, да се справи сама с дадения проблем. Целта е да захраним клетките и организма си с вещества. Хранителните добавки влияят много добре към проблеми, свързани с хронично недохранване на нашите клетки и натрупване на отрови в организма. Почиствате ли си по принцип домовете? Я да питам сега мъжете, я искам да сте активни да пишете в чата и в Zoom и в Facebook групата на екипа ни под това излъчване, където върви. Тези от вас, които имат автомобили, на определени хиляди километри, сменяте ли масло и филтри? Случайно сменяте ли ги? Най-вероятно, защото ако не ги смениме, какво ще стане с двигателя? Ще отиде втора употреба. Ще отиде в... кажете го, пункта за отпадъци, защото е колата, защото един двигател е колкото една нова кола. Сменяме масло и филтри на колата, почистваме си дома да е чист, никой не обича да е мърсотия, спайжени и всякакви видове мизерии. Ние си поддържаме дома, а кога поддържаме нашия вътрешен дом, тялото, където живееме? Кога почистваме този организъм? По какъв начин? Така че за мен е много важно както чистиме дома, в който ни дразни, като е мръсън и като има някакво нещо изцапано и мизерно, което така или иначе най-малкото, което е да поддържаш един дом, трябва да го чистиш периодично. Както си поддържаме колите, особено ли мъжете, не че жените не ги поддържат, сега някой тогава не се засегне, напротив, но там тези, които са шофьори, имат автомобили, много добре знаете. 10 000 км или 20 000 км, зависимо с каква е колата и колко е нова, се сменят масло и филтри, защото ако не го смениш,
знаеме всички какво ще стане. Ама ти, вижте, знаете ли къде е в днешно време разликата? Когато ви светне лампата за масло на колата, вие не отскувате лампата от таблото, за да не ви дразни да продължите да карате, защото това не ви решава проблема. Много хора съм срещал, които, примерно, често ги боли главата и пият хапче за глава. Да бе, ама къде е корена на това нещо? То окей, за момента няма да те заболи, ама ти лекуваш реално симптома, ти не лекуваш първоизточника на нещата. Така че за това е важно да чистиме и своя организъм, да чистиме артериите си. Виждате, извадил съм структура на артериална стена, какво представлява. В крайна сметка, знаете, кръвта има транспортна функция и именно доставя до нашите клетки хранителни вещества, така че е много важно нашите артерии също да бъдат добре почистени. Показал съм така, колкото и да не е приятни, да не са приятни снимките, как са шлаки, какви шлаки се образуват прямо по тръби, по маркучи, които са стари и неподдържани и така нататък. Горе-долу с нашите артерии е също, така че е важно да поддържаме и нашия вътрешен дом чист. Алоэ вера, гелове за пиене. Започваме с продуктите за почистване на нашия организъм. Алоэ вера, продукти, които дават 200 жизненно важни съставки на целия ни организъм. И тук ще дам думата на Валентин Несторов, който да се включи и да започне с темата с продуктите на ЕЛР, като аз ще сменям слайдовете. Валю, заповядай. Господин Златинов, ако може да направите Валентин Кохос, за да си пусне микрофона. Добре, Валю, кажи като си готов. Ще започнем с царицата на билките, защото в крайна сметка това е нещо, което наистина е основата, бих казал, на всичко, което имаме като продукти. Не, че другите не са, но за мен в най-общ случай е важно да използваме именно в основата си тези гелове за пиене, а оттам нататък вече да надграждаме с най-различните видове добавки, които компанията предлага. Има страшно много информация като цяло за алоэ вера. Знаете, алоето насякъде тръби се, помага, има го вече по бензиностанции, струва 5 лева, какво има в тия 5 лева е друг въпрос, но в крайна сметка това е нещо, което... Чакайте да им само... Готов съм. Окей. Добре, чакай. Имам доста вече. Добре, чакай пак да се подаря тогава екрана, че тък му ще да видя какво става. Добре, окей. Така че важно е да се информираме кое алоэ точно ни помага, за какво ни служи и по какъв начин да се възползваме, защото не се бъркайте, че когато в някой магазин има алоэ, алоето не е само на етикета. Никой не гарантира, че вътре има алоэ. Така че, господин Несторов, заповядай. Благодаря много. Добър вечер на всички. Здравейте. Радвам се, че имам възможност да споделя с вас тази информация за серията LifeTact, която е една от основните, може би, защото все пак компанията предлага основно за мен здраве. Другите неща са в периферия. Както някои знаят, някои не, компанията е дългогодишен производител на продукти с алоэ вера. Миналата година беше нейната 20 годишнина, откакто е започнала активно да се занимава с обработката на продукта и растението алоэ вера и да го интегрира в нейните продукти. То се произвежда в специален завод в Германия, както знаем повечето партньори. Заводът е абсолютно сертифициран за обработката на това алоэ. Даже ето тук на този слайд е показано, че 2017 година е разширена неговата база. Може би не му стига първоначалното помещение, в което се е произвеждал продуктите с алоэ. Затова се е наложило да го разширят. Най-вероятно е имало много доволни потребители, за да се наложи това разширение, за което ние благодарим с днешна дата, защото можем да продължим да чувстваме удоволствието от използването на тези продукти. 2017 година завода е разширен. Един не ефтин проект, 10 милиона евро, е струвал цялото удоволствие на компанията, което показва, че тя се грижи за нас като нейни партньори. Така че наистина може да благодарим за това, че те постоянно разширяват своята база, усъвършенстват и са актуални на пазара.
Сертификатите, с които може да се похвалим и да се гордеем, че компанията е успяла да създаде продукти, които може да се квалифицират като най-добри на пазара, е Институт Фрезениус, който е независим институт от медицински лица е съставен. Те са независими един от друг и дават печата само на продукти, които са уникални, единствени по рода си в целия свят. Това не е за Европа, говорим за целия свят. Нашата компания притежава 3 сертификата, малко по-късно ще ги видите. И аз от твоя страна е пак независим институт, който сертифицира продуктите с минимум 35% съдържание на алоева в състава си. Отново нашата компания не трябва. Всичките продукти със съдържание на aloe vera имат сертификат на IAS, за което ние сме благодарни и сме сигурни, че това, което, както господин Галбачев каза, алоето не е само отпред на етикета, а наистина вътре в съдържанието си има минимум 35% алое. Геловете естествено с доста по-голямо съдържание. Ето още малко факти, с които можем да се гордеем. Компанията се е погрижила да затвори цикъла за от производството, съхранението, транспорта и обработката на алоето, за което нали, съответно и е постигнала този сертификат на IASC. Не е само продуктите, но самия завод е сертифициран с този сертификат, за което може да сме сигурни, че нали, процесът абсолютно е затворен и ние получаваме най-високото качество. 24 милиона листа. Около 12 тона от aloe vera листа са били събрани за всичките тези години. За 20 години, нали, производство на aloe са събрани около 12 тона. Това не е никак малко. Това е труд, който е положен и ние можем само да благодарим на компанията, че продължава в тази сфера да се развива и да допринася за нашето здравословно състояние, за да можем и ние да и връщаме обратно с нашите обороти. Над 72 милиона литъра aloe vera гелове са продадени в целия свят от 2002 година насам. За последните 20 години 72 милиона литъра. Не знам дали може да си представите, но ето тук господин Галбачев се е погрижил. 29 басейна с олимпийски размери могат да се напълнят с това количество. Наистина огромно е, продължава, предполагам, даже не знам дали тази цифра е актуална към този момент, защото според мен са доста повече с програмите и с бонусите, които можем да се възползваме при поръчването на геловете. Наистина тяхното потребление става все широко и достъпно, така че наистина може само да благодарим на компанията за това, че винаги се грижи за нас с актуалност и добро качество. Няколко ползи за здравето от пиенето на aloe vera. Подсилва имунната система, прочиства кръвоносната система от холестеринова плака, регулира метаболизма, тонизира нервната система, прочиства организма от токсини, дава енергия и бодрост, регулира нивото на кръвната захар, регулира нивото на холестерола, регулира кръвно налягане, регулира процесите в целия стомашно-чревен тракт. Тук е много, само да върнем, тук е много интересно да отбележим факта, че насякъде е подчертано, че тя регулира. Това не са лекарства, в смисъл алоето регулира процесите. Това не са лекарства. Ние няма как да разчитаме на то, че ще напълно изчисти даден проблем. Затова идеята е да го пием превантивно, преди да се е задълбочил и този проблем да е станал хроничен. Не, че когато го има вече хронично, не може да ни помогне, но идеята е този процес да бъде прекратен в самото си начало. Затова е наша отговорност да се грижиме за здравето си, докато сме здрави, като е хубаво да приемаме, нали, алоето, да го включим в нашето дневно меню. 5 различни вида алое предлага нашата компания. Традиционен с мед за общо здраве, с специален с коприва за здравето на сърцето, с праскова за добро усещане на тялото, Freedom за опорно-двигателния апарат и последният е Имун Плюс, т.е. за подсилване на конкретно на имунната ни система. Серията LifeTact е една завършена серия, с която ние можем да се грижим за цялостното ни здравословно състояние. Коластра, цистосинканус, Mindmaster, Nightmaster, витамини и минерали, специалисти за подкрепа и храната, вече която е изцяло храна, Фигоактив. От тази серия, 3 от продуктите в тях са сертифицирани с печата Институт Фрезениус. Малко по-късно ще видим кои точно.
Ето го и първият, Коластрата. Тя се предлага в два варианта, капсули и течна, като идеята е капсулите да се приемат ежедневно за превенция от по-сериозни разболявания, докато течната Коластра може да се взима, когато вече усетим първи симптоми на здравословно неразположение, хрема, грипни състояния, леко повишаване на температура, едни ударни дози от нея могат да ни спестят много по-сериозни проблеми. Коластрата на капсули е всъщност не само на капсули, двете коластри са отстранена лактоза и казеин, което означава, че могат да се приемат и от хора, които са алергични към тези съставки. Течната коластра е по специален метод произведен от студено пресоване от първите 8 часа от както се роди от теленцето, само от крави отглеждани в Европа. И двете, както казах, са с печата Институт Фрезениус и още един печат Made in Germany. Не знам колко от вас са запознати, но този печат е еквивалент на качество. Мисля, че още от Втората световна война е започнал така да става еталон за качество, защото тогава противниците на Германия са искали да спрат нейното разпространение на стоки в Европа и света, и обаче германците решили да слагат печат на техните стоки. И по този начин са го превърнали в еталон, защото наистина всичко, което излиза от Германия, можем да разчитаме, че е качествено. Следващия продукт, който е с печата Институт Фрезениус, е Mindmaster. Тя е в течна форма само. Има два вкуса. Червеният е с боровинка, мисля, че беше червена боровинка, а зеленият с зелен чай. Той работи в две направления, понижава стреса и понижава стреса, повишава концентрацията. Този продукт отново е с сертификат, с печат Made in Germany. Много е приятен, може да се дава дори на ученици, които им предстоят важни изпити, за да могат да се подготвят адекватно за тях, дори по време на изпита, нали, да се чувстват добре и спокойни. Така че наистина е добър и препоръчителен продукт, когато изпитвате стрес или имате нужда от незабавен прилив на енергия. Пробаланса с таблетки. Това е минералния комплекс на компанията. Тоест, те се грижат за нашето pH. Те регулират алкално-киселинния баланс на организма. Алкално-киселинния баланс е важен за нашето благоприятно здравословно състояние, защото когато не е в добри нива, в регулирано средно ниво, между 6 и 7 и 7 и 2, мисля, че беше стойността, в която трябва да се намира нашето pH, извън тези стойности в нашия организъм е предразположен към развитието на различни вируси и бактерии и сме много по-лесно заразими с такива външни влиятели. Витактив са нашите течни витамини от 21 студено пресовани плодове и зеленчука. Те снабдяват 100% с 10 важни витамина, които са B-комплекс, витамин Е, рибофламиди и други много важни витамини, нужни за правилното функциониране на нашето тяло. Така че, наистина, един също уникален продукт, също с печат Made in Germany, без добавени консерванти от светители, което също е важно да се отбележи. Pro 12 е нашият пробиотичен комплекс. Той съдържа в състава си 12 различни бактериални щама и над 1 милиард бактерии във всяка капсула. Също така съдържат и освен пробиотици и пребиотици за тяхното благоприятно действие. Имат патент за двойното си капсулиране. Идеята на това двойно капсулиране е именно капсулата или самите пробиотици да достигнат там, където трябва да работят, а именно в нашите черва, преминавайки успешно през стомашните сокове. Точно за това има двойно капсулиране. Нали? Едната капсула се разгражда в стомашните сокове и продължава към червата, където започват да вършат своята работа. Така че 30 капсули е съдържанието на опаковката, достатъчно е за превенция по една капсула на ден.
супер омега 3 капсули. Те също са важни. Омега 3 масните киселини са много важни за нашия организъм, за правилното функциониране на мозъка и сърдечно-съдовата ни система. Разфасовката от 60 капсули. Препоръчителният прием е по 3 капсули на ден. Добиват се само от свободно живеещи риби в скумри, сардини и рибатон. Има печат приятел на морето нашият продукт, така че може да сме сигурни, че продукта наистина с високо качество. Гъбата рейши или рейши плюс капсули, това е така наречената гъба на дълголетието или още императорска гъба. Преди време в Източна Европа, в далечният изток, само императорите са имали достъп до тази много благоприятна гъба и специално за тях са се отглеждали, за да могат да им осигурят по-дълъг живот. За щастие, благодарение на развитие на технологиите, вече тази безценна гъба се култивира и ние имаме възможност да се докоснем до нейните благоприятни действия. Тя е с високо съдържание на витамин С, без лактоза. Отново може да се препоръчва и на хора, които имат лактозна непоносимост. 46% има екстракт от гъба рейши, 19% прах от съответната гъба, подходяща е за вегани. Наистина един много благоприятен продукт. Капсулите Active Freedom, те са много добро допълнение към гелът Active Freedom за подпомагане на опорно-двигателния апарат. Те са, съдействат за благоприятното и нормално състояние на костите и мускулите, допринасят за нормалното изграждане на съединителната тъкан, съдържат важни в хранителни вещества, като витамин Е, Д, манган. Също е без лактоза и глутен, отново за хора, които имат алергия към тези две съставки. Перфектно допълнение към Aloe Vera Gel Freedom, както казах. Държание 60 капсули, съответно отново за един месец е препоръчителният прием по 2 капсули на ден. Цистосинканус капсулите, това е така наречената растителна коластра. С цинк и отново с витамин С за подкрепа на имунната система. 72% екстракт от цистосинканус или така наречената помклийка, 100% витамин С и 20% цинк за препоръчителната дневна доза. Съответно, този продукт ви покрива 100% от препоръчителната дневна доза за витамин С. Дневният прием, това са препоръчителни дози, нали? За подкрепа на имунната система, идеален за изпът е спреят. Той е спрей за гърло, 86% екстракт от цистосинканус, 38% от витамин С, 42% витамин Е от препоръчителната дневна доза със свеж вкус на мента. Цистосинканус чай за вана. С този чай, освен за пиене, той остава и за приготвяне на релаксираща, отпускаща и ободряваща вана. С 95% съдържание на цистосинканус, билката помоклийка, 5% мента, с натурален произход, с качество и хранителен продукт. И като завършък нашата серия, обновена серия FigoActive Body Mission, това са вече храни за нашия организъм. С тях можем преспокойно да регулираме нашето тегло, кой както желая, дали да го повиши, дали да го намали. Така че съвсем спокойно може да разчитате, че тези продукти могат да заместват едно или две от вашите хранения, в зависимост от това каква нужда имате от регулация на теглото. И сега ще върна думата на господин Галбачев, който ще обясни малко по-подробно за как могат тези продукти да ви излизат най-изгодно. Много благодаря на господин Несторов за включването, за това професионално, наистина изчерпателно най-вече като информация, което даде за всички нас. Наистина има много информация за продуктите, каза най-основните и важни неща, което е изключително важно да знаем как самия продукт работи, а тези от вас, пак ще повторя, които искат в детайли да разберат
повече информация за някои от продуктите, които и господин Несторов каза. Попитайте човека, който ви е добавил в нашата група, за да ви изпрати повече информация, която да си разгледате в детайли за съответния продукт, който искате да разберете повече информация, защото наистина има много информация за продуктите, така че наблегнахме на най-важните неща до момента. Това са наистина основните продукти в серията LifeTact или именно, както казахме в началото, как да се грижим превантивно за своето здраве. Имате ли абонаменти? Я напишете. Имате ли? Я напишете всички, които имате абонамент за телевизия, като коментар в Zoom и на излъчването, където е в нашата група, като коментар. Напишете кой има абонамент за телевизия и интернет, кой има абонамент за карта за фитнес, кой има някакви карти с отстъпки към различни видове хранителни магазини, бензиностанции, кой има абонамент към мобилен оператор. Има ли някой, който има абонамент към мобилен оператор? Я напишете. Може да напишете кой е мобилния оператор, няма значение. Само напишете дали имате абонамент към всичките тези примери или към някой от тях, които ги виждате на вашия екран. Защо ви го показвам този слайд? Защото в днешно време ние сме абонати и консуматори на страшно много неща. Ние консумираме страшно много и информация, и най-различни видове продукти, неща, които смятаме, че са изгодни и така нататък. Не казвам да не го правим. Обаче, след като имаме абонамент за телевизия, за мобилен телефон, имаме различни видове, както казахме, карти, дали за бензиностанции, дали за хранителни магазини или карта за фитнес, имаме ли абонамент за здраве? Имаме ли абонамент, с който да се грижим превантивно за своето здраве? Сега ще ви покажа програмата, която самата компания има. Като информация ще споделя основни неща за нея. Програмата се казва AutoShip. Тези от вас, които имат такава програма, аз имам такава програма, но просто в момента няма, тъй като съм си споделил екрана, няма да пиша коментар. Тези от вас, които имат такава програма, може да напишете каква програма имате AutoShip, от колко време я пиете, как се чувствате, с няколко думи просто да обясните защо всъщност имате такава програма. Тя е направена от самата компания, за да може първо ние да се грижим превантивно за своето здраве и второ продуктите да ни излизат на доста по-изгодна цена. Защото в крайна сметка компанията за всеки един свой лоялен потребител гледа да се грижи по най-добрия начин. Виждате в ляво основните AutoShip програми, които ги има. Имаме специална и брошура за AutoShip, и видео, което показва AutoShip програмата. Аз, както казах, ще наблегна просто на най-важните неща като информация. Има ги на AutoShip програма всичките видове за пиене, геловете за пиене, които са с Aloe Vera. Има Beauty Elixir-а, който е за красота, и Super Support, където влизат Reishi Plus, Omega 3 и ProBalance като хранителни добавки. Отделно от абонаментната програма AutoShip има специални предложения 3+1 подарък, които човек може да си поръча при стартиране на AutoShip, т.е. на първия месец при пускане на AutoShip, както да си добави на 4, 7 и 10 месец такъв тип продукти, които са 3+1 подарък. Има ги, виждате почти всички добавки, даже да не кажа, че най-вероятно всички. Няма да ги изреждам, виждате ги на екрана. Какво представлява самата абонаментна програма? Когато човек си я пусне веднъж, тя периодично му идва всеки следващ месец, за да може да се застъпва месец за месец. Защото геловете за пиене се пият превантивно 3 пъти по 30 мл, което е приблизително 100 мл на ден. А бутилката е литър. Тоест, за един месец на нас не трябва 3 бутилки за превенцията на нашия организъм. И за да ни излиза по-ефтино и по-достъпно на всички нас, защото няма какво да се заблуждаваме, знам, че всички обичаме промоциите и отстъпките, всички сме хора и всички се радваме на такъв тип неща. И компанията това нещо го знае. И за всички, които искат да се възползват превантивно, дава и по-добра цена, няма доставка от Speedy, продуктите идват с безплатна доставка и компанията дава подаръци на 4, 7 и 10 месец под формата на най-различни продукти, които са за около стойност над 200 лева. Като цяло. Така че, ако почнем да ги раздробяваме, ще видим колко наистина ние дневната порция здраве. Аз мисля, че малко по-натам съм я описал, но както казах, това е най-общо за програмата AutoShip. Тези от вас, които имат интерес да научат повече, просто попитайте човека, който ви е поканен в нашата група, за да ви изпрати повече информация. Има и детска абонаментна програма, която продължава 6 месеца. Това, което забравих да кажа, е, че тази програма AutoShip с тези гелове за пиене, които са всичките 5 вида, Beauty Elixir и Super Support. Цялата програма е 10 месеца, като човек може да я спре и на 5, на 6, на 4 месец, когато нали, реши. Хубаво е все пак да не я спира преди 4-тия месец, защото идеята е в крайна сметка да стане натрупване в организма. Нали? Като искаме да се грижиме превантивно за здравето си, как да стане с една бутилка.
Нали, ние не сме тук като една популярна реклама на една енергийна напитка, където изпиваш една бутилка, поникват ти крила и всичко е прекрасно. Нещата с хранителните добавки не работят така. Трябва да стане натрупване в организма. Трябва клетката да почне да усвоява това, което й даваме. Затова самата програма е направена 10 месеца. Да, вие може да се спрете на 6, 7, 9, 5, когато решите. На 10-тия месец тя спира сама автоматично и ако човек иска да я поднови, просто я пуска наново. Става лесно, но така че няма да навлизам в детали на тази тема, тъй като тези от вас, които искат информация, ще получат. Има детска програма. В крайна сметка компанията се грижи и за децата, защото хранителните добавки, това, което виждате, продуктите стават и за деца. Там просто зависимост от възрастта на детето, дозировката е сравнително доста по-малко от тази на възрастния. Затова детският аутошип, има два детски аутошипа. Единият е летен, другия е зимен, като и двата имат гел за пиене алоэ вера, което е 1 литър. На детето така са го сметнали, че му стига на месец, защото, както казахме, той приема по-малки дози, зависимост на каква възраст е. Като зимния аутошип, детския има и витамините Витактив и течната коластра, а летния аутошип, освен гела за пиене алоэ, има витамините и Pro 12 капсулите. Това е разликата, че един е с течна коласта, другия е с капсулите Pro 12. 6 месеца продължава детски аутошип, като на третия и на шестия месец идват подаръци от към продукти. Единият подарък е аптечката, другия подарък е паста и шампуан, детските тези, които са от самата компания. Ето ползите от самата програма. Пуска се веднъж, идва всеки месец, докато човек иска да я ползва. Пускането става до имейл до офиса. Естествено, човек трябва да е партньор, за да си я пусне, нали, до офиса. Ако човек не е партньор, има как да стартира с тази програма, но за тази цел, пак казвам, обърнете се към хората, които са ви поканили на днешната презентация или гледате, или са ви добавили в нашата група, защото в крайна сметка иначе няма как човек да се възползва. Най-изгодна цена за превенция за здраве. Програмата подходяща както за сътрудници, за деца, така и за нови хора, които искат да се грижат превентивно за здравето си и да станат VIP клиенти. Подаръци на 4, 7 и 10 месец може да се вземе и от офиса на LR в София. Тези, които живеят в София, може да се вземе от офиса на компанията. Тези, които не живеят в София, спокойно, доставката е безплатна за цяла България, така че това няма какво да ви притеснява. Лесен и изгоден начин за личен оборот. Винаги имаш продукти за здраве, които да демонстрираш и да дадеш на някой да пробва и да опита, защото в крайна сметка всеки един се интересува от тази тема, особено в днешно време. Обясняване на програмата AutoShip. Както казах, имаме видео, което показва самата програма, но, както казах, програмата работи с натрупване. Клетката в нашето тяло има памет и е нужно да усвояваме алоето дълго, за да стане така нареченото натрупване. Алоето, казахме, се пие 3 пъти по 30 мл, 90 мл на ден, а бутилката е литър. Тоест, на нас са ни нужни 3 бутилки на месец. Най-скъпото алое по AutoShip програмата е 123,50. Ако сумата я разделим на 30 дни, то порцията здраве идва 4 лева и 11 стотинки. 4 лева и 11 стотинки. Когато си го сметнах за себе си, си задарах въпроса. Галбачев, твоето здраве 4 лева ли струва? Колко пъти на ден си давал по 4 лева за кафе и кола, за най-различни там, не знам, залагалки, къде в офиса с улетки, къде вафличка с колегата някъде, той прямо пуши навънка и всякакви такива неща, които ние не ги забелязваме. Другия вид алоэ, 3 бутилки с параскова и със мед, с 108,90 или 3.63 лева на ден, 3 лева и 63 стотинки порцията здраве на ден. Не знам. Тук всеки ще каже, скъпо ли е, ефтино ли е, малко ли е, много ли е, 3 лева превенция на ден за своето здраве. Това е нещо, което, извинявайте, билетче в градския транспорт в София е 1,60 само в метрото. В другите транспорти, това, което чувам по телевизията, ако се качиш, еднократно билетче, ако искаш е 2 лева. 2 лева билетче за трамвая. А тук говорим за превенция на ден, 3,3 лева и 63 стотинки излиза порцията алоэ. Като включим безплатната доставка, както казахме, защото тя не е за пренебрегване, 3 литра са си 3 литра и ако трябва човек да си плаща доставката, тя няма да е малко. Така че, когато включим безплатната доставка, нужно е да ценим всичките тези неща и подаръците на 4, 7 и 10 месец, които компанията ни дава за лоялни клиенти, то ако искате, сметнете си още колко пада надолу цената. Не съм си играл да го смятам, защото в крайна сметка наистина там ще е доста фрапантна разликата. Превенцията е в нашите ръце.
голяма част от хората разбират, за съжаление, казвам го с болка. Аз бях също част от тези хора, не прави изключение. Преди време, едно време, ценях повече телефона в джоба си, както и много хора, които са покрай мен, гледам го правят. Защо цениме повече телефона в джоба си? Ами много просто, защото сме дали 2000 или 3000 лева за последния модел, някакъв там телефон, няма значение какъв е. Като го изпуснем на земята, ще ни спре сърцето. Щото си дал пари, пари си дал. Въпросът е, колко дадахме за кръвоносната си система? Откъде си купихме черния дроб? Те колко струват? На каква цена ги оценяваме? Ама сещаме се, че ги имаме като упре ножа до кокала. И отидеме на лекар и доктор ни каже, ей, пич, или взимай мерки, или нещата не върват на добре. Изписвания на рецепта, отиваме в аптеката, даваме 200 лева за лекарства, за да се оправим. Нали? Окей, няма лошо, но аз имах такъв случай точно с баща ми. Беше питал в аптеката, добре, това, което ми го изписвате, колко време трябва да го пия? Там за желязо, за кръвна захар и за не знам си какво, слава богу, почна да пия геловете за пиене, алоес, коприва. Сигурно вече трета година ги пи, не съм ги сметал колко, но в момента е коренно различен човек. И в аптеката му бяха казали, ами цял живот трябва да ги пиеш. И ти ставаш абонамент, имаш вече за аптеката до живот. Така че сега тази статистика, която съм извадил, е отново в световен мащаб, че 5% от хората се грижат превантивно за своето здраве, дали ще спортуват, дали ще се хранят по-здравословно, дали ще ходят на фитнес, на някакъв друг спорт, дали ще пият хранителни добавки, нали, няма значение. Но това са цифри. 95% от хората не че искат да се лекуват, ами са на принципа, абе, то на мен, нали, то до моята глава няма да дойде, то от толкова хора точно на мен ли ще се случи. Слава Богу, дано никой не се случва, но въпросът е като се случи, какво правим тогава. Пак казвам, както и Валю каза, в крайна сметка на хранителните добавки не са лекарства, те нямат магически свойства, те нямат нещо, което да пиеш и утре да ти светнат очите, става с натрупване. И идеята е наистина ние да подобрим нашата имунна система. Оттам нататък, ако дойде някакъв тип неприятен грип, какъвто чувам, че върлуваше тук в последно време, не знам в момента дали го има или не, но знам така, че мина през доста хора около мене, дойде и до моята глава този прословут грип, който беше, но аз директно ви казвам, го изкарах на 2 дена на крак. Даже мина като някаква най-елементарна стинка. Така че за мен е това основният фокус. Да започнем да гледаме към нашата превенция за здравето. Състояние на здрав човек идва през предболесно състояние, т.е. идват едни симптоми, след което, за съжаление, се получава даденото разболяване, хваща ни дадения грип. И какво се получава? В единия случай имаме хронична форма, отиваме в сфери на дейност на лекаря, където лекар ни изписва естествено рецепта, какво да пиеме, какъв антибиотик. Най-често това ми е любимо, особено в България. Значи тук антибиотик ти изписват дали те боли зъб, глава, очи, уши, дали не можеш да ходиш, дали не си в настроение за всичко, щяло и нещяло, масово. Не казвам, че навсякъде е така, но това, което по принцип наблюдавам като страничен наблюдател, е, че се изписва антибиотик като бомбонки. Има държави на запад, в които не мога да отидеш да си купиш е така. А тук имаш, нямаш рецепта, няма проблем. Повечето, нали, случаи. Сега не казвам, че винаги е така. След което имаме, както казах, хронична форма, от друга страна имаме след разболяване какво се случва. Тоест след като вече сме прекарали, така да се каже, дадения грип, как и по какъв начин вече ние там да се възстановиме и да се насочиме следващия път, когато дойде някакъв неприятен грип или вирус или каквото и да било, ние да можем наистина доста по-добре да го изкараме. По тази тема хората, които сте в групата, тези, които са ви добавили, могат да ви изпратят и видеото 4-те стълба на здравето, където именно така е показано много нашироко, бих казал, именно как продуктите влияят върху тези 4 стълба на здравето, защото в случаето, ще ви кажа, сещам се примерно за пробиотика, ми 70% от имунната система е в нашата чревна флора. Антибиотика е като атомна бомба. Пиеш, убива всичко. И ти те първа на ново, нали, човек трябва да го изгражда. Затова на една здравна академия, няма да забравя, в София бяха Делбей и Свен Верхам. И двамата бяха казали, по принцип, антибиотика, съгласен съм, има си своите функции и роля, когато се налага. Ама не да се пие като бомбонки за добър ден. Но по принцип, когато трябва да се пие антибиотик, после това, което те ни казаха,
колкото дни човек пие антибиотик, толкова седмици трябва да пие пробиотик. Така че ако пиеш 5 дни антибиотик, 5 седмици трябва да пиеш задължително пробиотик. Но това са отново неща, които в крайна сметка така или иначе е добре да ги знаем. Ето едни примери, колко струва на ден кутия цигара или кафе и кола. Като тук искам да отворя една голяма скоба, нямам нищо против хората, които пушат, ако искате пушете и по 50 кутии на ден, това е личен избор на всеки и няма проблем. Що на човек му харесва, нека го прави. Ако пи 5 кафета, пи, ако иска да пи 50 кафета, няма проблеми. Въпросът е, искам да разберем, че ние даваме пари за всякакъв такъв тип неща, а колко струваше порцията алоя на ден? Май по-евтино от кутия цигара или от кафе и кола. Или от нещо друго там. Сега дал съм просто някакви примери, които са нали, най-често в ежедневието. Иначе човек може естествено да види в своето ежедневие за какъв такъв тип неща дава масово пари, а следващия момент, сега 4 лева 11 стотинки алоето на ден, как да ги отделя, нали? Ефективни техники за работа с серията LifeTag, защото в крайна сметка най-основното нещо е първо, както казахме, ние да я ползваме за себе си, защото когато ние сме доволни, много по-лесно става и самата препоръка. Така или иначе ние препоръчваме цял живот, правили сме го, ще го правим и за в бъдеще. Всичко, от което сме доволни, фризьори, автомонтьори, масажисти, лекари, заболекари, фотографии, всякакъв такъв тип хора с професии, заведения, ресторанти, магазини, дисководещи, каквото се сетите. Защо? Защото сме доволни, искаме хората покрай нас да са доволни. Е, когато ние ползваме продукти, от които сме доволни, логично ли е, чисто човешко ли е, според вас, отвътре да ни дойде нашата препоръка? Особено, пак казвам тук, идеята на днешната тема е не да се правим на лекари и да търсим болни хора. Идеята е да сме информирани първо за себе си и оттам нататъка, когато в нашето ежедневие се срещнем с някой човек, който виждаме, че има някакъв такъв тип предизвикателства, да видим как можем да сме полезни с информацията, която му дадем. Така че това е по-важното нещо за мен. Развитие в този сектор, в тази сфера за здравето, пазар с много възможности, обема на вторичния здравен пазар в световен мащаб възлиза на 65 милиарда евро оборот и е с годишен ръст 50% от глобалния плюс 50+7% от глобалния оборот на LR се генерира от портфолиото здраве и хранене. Няма да забравя, преди време в София имах един познат, той беше приятел на братовчетка ми, който работеше в една индустрия, която така захранваше аптеки, ако мога да я кажа, да не ги казвам името. И той ми беше казал, той беше в някакви менеджерски нива и ми беше казал, пием един път кафе и ми беше казал, човек, в днешно време, това е преди 10 години или 15, ми беше казал, човек, в днешно време няма нито една такава институция, аптеката, примерно тя няма интерес ти да си здрав. Тя какво ще продава тогава? Тя няма интерес ти да не те хване грипа, който идва сезонния. Тя няма такъв интерес, да ти вика, това знаеш какъв огромен бизнес е. Това е нещо, което създава милиарди оборот. И то е ежегодно, няма сезон. Там е ежегодно, нон-стоп. Така че, затова съм извадил и тези цифри. Прекрасен инструмент за демонстрация на лични срещи, как да работим с продуктите на LR LifeTag. Прекрасен инструмент за продуктови партита. Поздравления за всички, които направихте продуктови партита, взехте участие в тези продуктови партита. Наистина, просто този уикенд беше толкова пълноценен, който мина. Страшно много се изкефих, че толкова хора откликнаха на тези продуктови партита. София, Байлово и Горна Оряховица. Те първа така все повече наистина ще гледаме да има продуктови партита в крайна сметка в най-различни видове градове, села, няма никакво значение, защото за мен навсякъде хората се интересуват на тази тема. Целта не е да убеждаваме някой или някой да караме нещо да прави, а да информираме хората и да им дадем да опитат и да пробват продукти на първи впечатления. А оттам нататък вече всичко е личен избор, така или иначе. Всеки се интересува от темата здраве, създаване на лични ваши истории с продуктите, което е изключително важно. Личните истории са едно от най-силните неща, които аз съм видял при нас в бизнеса с LR.
личната история е нещо, което друг не може да разкаже по същия начин като теб, защото ти влагаш емоция, влагаш чувства, защото ти си го преживял. И ето, може ли хората, които гледате в Zoom и тези, които гледате в нашата информационна Facebook група и сте партньори или клиенти и дълго време ползвате продуктите, можете ли да разкажете някаква история с тези продукти? Без значение с кой продукт. По принцип, имате ли лична история с продуктите, която може да разкажете на хората, ако ви питат? Я напишете като коментари. Може да напишете с кой продукт имате история, ако искате, но напишете като коментари да видим кой може да разкаже лична история с продуктите. Даване на личен пример, хората са отворени да опитат да пробват продуктите. Прекрасна комбинация с клиничните картини на доктор Делбе. Използвайте силата на продуктите. Винаги имаш продукти за здраве, които да демонстрираш. На кого да предложим да опита продуктите? Първо на своите близки, приятели и роднини. Защо? Защото всеки ден комуникираме с тях, защото ги обичаме, защото са хората сред нас, които сме израснали, така да се каже, семейство, роднини, близки, приятели, напълно нормално. На всички партньори и клиенти в мрежата, активни, неактивни, кой каквото иска да пробва да опита, особено примерно на продуктово парти, нали, или по кафе, няма проблем. На тези, които не искат на този етап бизнеса, но са склонни да пробват и да опитат продукта на първи впечатления. На кандидатите на продуктови представяния, на хора, които са ни препоръчани от наши близки партньори, няма значение. В крайна сметка, както казах, за мен в днешно време все повече хора се отварят на тази тема. Съществуват два типа срещи за демонстрация и тестиране на продуктите на LR, които да използвате в работата си според ефекта, който искате да постигнете. Лично тестиране вкъщи на гости у някой, там има повече индивидуалност, повече лично отношение, както и домашни продуктови партита, по-голяма скорост на развитие и повече емоция. Продуктовите партита в началото доста ги пренебрегвах, после ми станаха любим мой инструмент, защото е неформална обстановка, хората се кефят, кафенце, вода, безалкохолно, сладки, алое, продукти, ползват, опитват, всеки, нали, не е строго седнал примерно 2 часа и да гледа на семинар, както е, нали, на бизнес семинар, примерно да речеме, а е по-неформална обстановка. И е наистина доста отпускащо, така или иначе в крайна сметка това са неща, които всеки един се кефи, да се вижда с готини, усмихнати, позитивни хора и да пробва продукти за превенция, за себе си, да опита някакви неща, пък ако нещо реши и си хареса, супер, нали, ще му съдействаме, няма проблем. Какво е необходимо за да започнете да демонстрирате самите продукти? Естествено, нужно да имаме лайфтакт продукти. Не казвам да са всички, но поне гел за пиене, пробаланс и там някой друг продукт може да имате, но алоэ вера, гел за пиене и пробаланс са задължителни. Естествено, дали ще имате точно витамините или примерно коластра, нали, няма проблем, но е хубаво да имаме лайфтакт продукти. В основата пак подчертавам алоэ вера, геловете и пробаланс. Добре е да имате лентички с тест на pH, с слюнка, има такива лентички в онлайн магазина на LR. Тези от вас, които са партньори, за да измери човек своето pH, може да направите демонстрацията и с Coca-Cola. Бланка с продуктови препоръки, клиничните картини на доктор Делбе, които са преведени на български, които ги имаме. В нашата група съм насрочил всеки един ден да излизат една от клиничните картини, за да споделяме при най-различните видове ситуации какви продукти се ползват. Така че от утре мисля, че съм насрочил продължение на 19 дни, толкова са клиничните картини като ситуации, които са описани, ще излизат в нашата информационна група всеки един ден по една клинична картина с препоръки. Може да свалите материалите от нашия сайт teamvision21.com за тези, които сте партньори, имате достъп до нашия сайт. Каналите на нашия екип за информация. Това е YouTube канала на екипа. Всеки един може да се абонира. Препоръчително всеки един да има абонамент. Натиснете камбанката, така ще получавате известие, когато качиме и ново видео. YouTube канал има графа плейлисти, където просто отваряте, намирате плейлистата за продукти и ползвате и гледате това, което искате или пращате, както и секция за бизнес и така нататък. Това е нашия сайт. Когато кликнете в секцията бизнес селър или продукти с селър, дал съм пример, ако кликнете в секцията продукти селър, ви се отваря информационното видео, където по-надолу човек може да види, има ценоразпис на сътрудник, където всеки може да види заводските цени, от които си пазарува всеки един сътрудник, има ценоразпис, каталог, който е основен, има и продуктова книга, която всеки един, който иска повече информация за продуктите, може да се свали. Върви с пълна сила, Dubai Trip 2023, всеки може да участва, всеки, който е партньор, може да участва, партньор само на нашия екип Team Vision 21, да подчертая дебело, това е много важно да се знае. Може да се регистрира безплатно и да участва, има ги условията на
страницата, която отговаря за Дубай, dubai.teamvision21.com, може да ги разгледате, да си направите регистрация там, но е хубаво преди това за партньорите да имате регистрация и в нашия сайт. Поздравления за хората, които до момента сте с билети. Няма да изброявам имената, виждате ги написани. Поздравления за всички вас. Сега, когато свърши месец февруари, ще актуализираме този списък, защото има още хора, които така са се здобили с билети, но естествено чакаме формално да приключи месеца, да се обработат поръчки, неща, в крайна сметка, нали, за да можем да официализираме, така да го кажа, и да обновим и този списък. Поздравления за абсолютно всички, които участват в програмата и тези, които сте се здобили до момента с билети. Тя продължава до края на март месец, така че още един месец продължава самата програма. Ако до сега сте се чудили дали да участвате или не, то вече не губете време. Безплатно е самото участие и човек нищо наистина не губи. Успехът няма име, дай му твоето. Това беше темата, която днес искахме да споделиме с всички вас, които сте на Zoom и с хората, които са и в нашата информационна Facebook група, защото в крайна сметка ние сме в бизнеса с информирането и за мен е важно, когато имаме качествена и полезна информация, ние естествено да достигнем до колкото можем по-голям брой хора, защото, както казах, всеки един вече оттам нататък ще прецени какво му е полезно, за кое да вземе повече информация и какво от тук нататък ще вземе като решение за себе си. Искали, приключихме вече с обучението, но на финала знаете, че по традиция оставаме всеки, който иска, има желание да се включи, да сподели нещо по темата или по принцип да каже каквото иска, свързано с ЕЛР, събития, партитата, които минаха. Не знам, всеки нека се чувства свободен да си пусне микрофона и да се включи. Ако пак няма въпроси, ще си пожелаем прекрасна вечер. Но пак да попитам, иска ли някой да се включи и да сподели свои впечатления? Дали някой от продуктите серията LifeTact, дали нещо свързано с други продукти? Три, две, едно. Никой не иска. Отново питам, иска ли някой да се включи и да сподели нещо, което е свързано с темата LR? Нали? Ако ще питате как се готви пиле с ориз, не, тук е мястото. В крайна сметка, нещо, което е свързано или с продуктите, или с това, което реално ли правиме, което човек иска да сподели от себе си. Добре, никой не се включва, никой не си пуска микрофона. Последно питам, иска ли някой да се включи, да сподели нещо за финал, като черешката на тортата и да завършим с днешното обучение. Добре, пожелавам ви една прекрасна вечер, пожелавам ви едно успешно завършване на месец февруари, който вече си е довиждане, така да го кажа, но не го пренебрегвайте този един ден, който остава, защото много пъти през този един ден се случват чудеса. Важно е ние да сме активни, да гониме и да... да гониме. Ние не гониме нашата цел, защото тя не бяга. Тя стои там и ни чака. Нали? Целта не е заек да избяга. Тя стои там и ни чака, но стремете се да постигнете своята цел, въпреки че остава един ден, няма никакъв проблем. Ако не успеете пък по някакъв начин да я постигнете, доближете се максимално близо до нея, а тези, които сте си постигнали целта пък, работете още по-здраво през следващия ден за завършването на месеца, за да може да надградите с ръст, което винаги се отразява много добре следващите месеци. Има време и за празнуване, има време и за шампанско, има време и за поздравления, но в крайна сметка е важно да видиме кой и от нашите партньори може да се увеличи своите доходи, да си хване по-високо ниво, така че огледайте се в екипа, дръжте връзка с вашите наставници, с хората, с които работите. Това е много важно в последните дни на месеца и ви пожелавам един още по-силен старт на месец март, така че ще се поздравяваме тепърва на 1 март и ще постигаме все по-високи цели. Благодаря ви за това обучение, благодаря ви за присъствието, за коментарите, за това, че бяхме заедно. Пожелавам ви една прекрасна вечер и до следващия път. Чао!